Здравей и добре дошъл отново в работилницата на Parkside. Аз съм Филип и ако искаш да подобриш своята физическа форма, сега внимавай. В днешния направи си сам проект ще построим шведска стена. Както винаги, всички необходими материали и инструменти са в инструкцията за изграждане. Започваме с това, като изрязваме страничните части от голямата многослойна плоскост с потапящия циркуляр. След като изрежеш 4-те летви, вземи 2 от тях и най-напред пробий дупки за кръглите модули. Използваме 40 мм форснерово свредло и настолна бормашина. След това вземаш пробитите летви и ги залепваш една по една към непробитите. Така се оформя. И докато си още тук, залепи и двете квадратни многослойни плоскости една за друга, защото от тях ще бъдат изработени страничните части за лоста за набирания. Най-добре вземи допълнителни подложки, за да получиш по-равномерно разпределение на натиска. Докато залепените части съхнат, можеш да отрежеш 14 мм кръгли модули. Най-подходящ е потапящия и отсичащ циркуляр. С това всички части са готови. Но преди да залепим шведската стена, минавам с оберфрезата и фрезера за заобляне по всички ръбове, за да ги загладя още веднъж. Тъй като нашите модули няма да бъдат залепени само челно, а ще бъдат допълнително фиксирани с дюбели, сега отбелязвам позицията на модулите и от задната страна. След като всичко е залепено, мога да пробия отворите и да вкарам дюбелите. Докато шведската стена съхне, ще направим лост за набирания. Започваме с изрязване на страничните части от предварително залепената плоскост. След като начертая формите, пробивам ъглите с 8 мм свредло. Правите линии изрязвам с потапящия циркуляр, а последните разрези правя с прободния трион. Ще закачим лоста за набирания. За целта, разбира се, трябва да има куки и от двете страни, а аз вече съм пробил отворите за тях. Сега ще пробия 3 глухи отвора, до половината дебелина на материала. И с това страничните части са готови. Сега остава само да заобля ръбовете, а затова използвам оберфрезата. След това залепваме лоста за набирания и можем да го закачим лесно и бързо на шведската стена. И така, преди да направя първото набиране, трябва да закрепя шведската стена. За целта изрязвам 2 ивични елемента от останалия многослоен материал, завивам ги отзад към страничните части и след това ги закрепвам за стената. И с това шведската стена вече е готова. Сега остана само най-важното – тренировката. Кое е най-доброто ти извинение до сега, за да не тренираш? Напиши ми го в коментарите, защото от тук нататък вече няма място за оправдания. Просто започни, можеш го...